20 000 декара с пшеница третира тази пролет с хербицида Flame Duo Борислав Митов от Търговище. След опита си през 2019 и 2020 година с този отличен продукт на Агрокемикъл, земеделецът го прилага на 100% от посевите с пшеница, защото е убеден в отличното му действие срещу проблемните широколистни плевели. Flame Duo е нова модерна формулация Power Solve. Гранули, напълно разтворими във вода, не образуват утайка в пръскачката, няма загуба на препарат, има широк прозорец за приложение и без последействие върху следващите култури. Предимствата на този продукт го правят номер едно в стопанството на известните земеделци от Търговище. Борислав Митов го препоръчва на колегите си без колебание. Комбинацията с изпитания фунгицид Диагонал, с която видяхме да третират пшеницата този ден, гарантира здрав и чист посев по време на вегетация на културата. Казвам се Борислав Митов от Търговище. Обработвам и в област Търговище земя около 50 000 декара, като 20 000 декара са заети с пшеница. За първи път не беше предоставен като мостра 2019 и вече с 2020 и 2021 тази година го прилагаме на 100% от посевите с пшеница. Продукта предлага контурна широка гама от широколистите плевели в пшеницата, без никакви забележки към действието му и относно и фазата на приложение в пшеницата. Той може да се прилага до много късна фаза на пшеницата, което го прави съответно много толерантен за използване. Това активно щов хлорсорама в Flame Duo-то е едно от най-добрите на пазара в момента. В годините сме използвали почти всички широколистни хербициди в пшеницата. Смятам, че този продукт се оправдава и изцяло и парите, и това, което се иска от него. Това е така едно от много добрите неща на Flame Duo, е, че няма никакво последействие за следващи култури в сидбооборота, понеже има и препарати, които така си имат последействие и трябва да се внимава с тях, докато този препарат е изцяло щадящ следващите култури. Опита, който имам с продукта, на 100% го препоръчвам за използване в пшеницата за широколистни плевели.